Ce tomi, srce tu si mi, točen si mi, čuj me, ej, s različna sme. Seki pita me, kakav čovek si ti, od kade li zel si, всички те спари. Се на хората в усята, никога в краката, ти си най-големия. Винаги в играта. Слушай ся. Та-та-та-та-та рикат, на-на-на-на най-богат. Ра-та-та като автомат, ба-ба-ба-ба банкомат. Па-па-па-па па-пари, та-та-та-та даваш ги. Алекс Валов суперстар, а отзад оркестър чар. Айде Ромале! Chavale, bien, bien. Ay, de Romale, kelen, kelen. Ta-ta-ta, ricati, te oven. Ay, de Romale, kelen, kelen. Ay, de chavale, bien, bien. Ay, de Romale, kelen, kelen. Ta-ta-ta, ricati, te oven. Ето, че дойде и времето, което думата да взема и да разкажа на света за моята китайска схема. Важно е, слушай го. Гледай как чува.